Film 17 Uhr 75 Meter in der Fahrt, macht der Unterschied auf jeden Fall Tauwind. Europa e Asia. Наш аеродром вчера беше в Азия. Сапиха Гопчен. Тръгаме с това и брозо. Сликаме. Апарато къде е? Снимаме се доле. Идеме и до позадата Капали чаршия. Да прошетаме да купиме нещо. Аз си имаме хотела. Това е за днес. Пешки се оде от Света София и от центъра, от строгия център, до тук. И то е. Дойдеме. Дукяни, затворени. Дъски там и одни мрачни улички. Полина, след като пълъма вършли, може да се...